На това място, където камъкът пази спомена, времето спира, а вятърът шепне имената на героите. Шипка не беше просто височина, беше граница между робство и свобода. И тази граница я пазеха с голи ръце. Те не искаха да умрат, но бяха готови да го направят. За нас. За теб. Той беше само на 18, но беше вече легенда. Свободата не идва от високо. Тя идва с цената на нечия земя, плът и чест. Когато патроните свършиха, хвърляха камъни, а когато и те свършиха, остана само волята. Тук времето не е спряло. То просто е коленичило. Аз съм Илея Нова и помня. За да помните и вие, защо днес сме свободни.